Аз съм острието и сега ще видите луди падания. Чакай да увлеча. Дай, Джаки! Давай, Джак! Гледайте. Дай, Джаки! Дай, Джаки! Джаки, добре ли се чува? Това беше гадно падане! Това е дебелия мамбо вода. Сега ще видим едно друго момче, дето... Ето да се направиш. Съм за Спарки БГ! Снимайте това! Чакай, какво да снимаме? Нищо да видяхме. Дебелия идиот! Вижте това! Чакай пак! Дай пак го направи! Как се прибива? Натърти си газа. Снимайте Джаките пак ще се... Съп! Съп. Аре, Джак, какво стана? Ай, кой ще го направи? Аз не мога. Но съм големи краката. Добре. Аз съм острието и сега ще гледате Кетчмания. Аз ще снимам, брат, дай. Чакай, аз снимам. Аз така съм съдя. Аз снимам. Аз не участвам. Ай, дай! Таковата. Вижте това падане. Дай! Снимайте! Това да му Дай пет. Снима ли го? Дай пет. Съм за Спарки БГ. Нищо няма да направите за Спарки БГ. Иначе ще ме се зъбля. Няма ви качвам клипове. Спарки БГ е луд. Дислайк за... Колко време е този клип? Ами 1 минута и 50. Айде снимам, бе! Айде снимаме. Снимай, това са ужини. Съп за Спарки БГ. Защото острието не знае кой е това. Давай, какво продължение за тебе? Аз срещу Джакито, после марча срещу Джакито, после дай срещу Джакито. Ако е елиминиран Джакито, като го елиминиран... Айде играйте Кетча. После аз срещу Марчето, после Дани срещу Марчето, ако победи аз срещу Данито и аз. Не. Дани Стришо! Чакай, тук има. Чакай да видя. Чакай, не съм слушал клипа. Чакай, ще прави дрифт. Ще прави дрифт. Снимаме. Съп. Не знам за кой път го поставяме, ама съп. Джаки! Прякога му е Жаки Лудия. Така го измисли острието. Да. Тубата така, да, много.